Добре ли си? Говори с дирекцията. Според лекаря съм по-зле от предишния път. Как е възможно? Казва, че тренирам прекалено, че се претоварвам. Така де. Имам още една оценка след няколко дни. Толкова скоро? Да, времето лети. Ако скоро не се върна в 81-а, може изобщо да не се върна. Добре, но са ти казали да не се претоварваш. Краткосрочен проблем. Всички искаме да се върнеш, но не си струва да рискуваш кариерата си и да прибързаш.